много ниска оценка за техническа трудност. Едното компенсира другото, за съжаление, но... Българскините също с много ефектни трика и ленти се появяват. Ансамбълът на Беларус, основен претендент за медалите, наш основен конкурент. Завършил на трето място в многобоя с 31.675. Ефектно начало, въпреки че не беше сложно. Добър синхрон на този пирует постигнаха. Музиката е Шоколад на Виолт. Интересен избор. Много добро решение за цветово оцветяване, да, на лентите. Просто много ефектно. Лентата може да е един от най-трудните уреди, но и най-красивия. Наистина за зрителя. Ако се използва наистина добре. За зрителите говорим, да. За тези, които наистина гледат гимнастиката заради самата красота. Добър синхрон, показват момичетата. Интересна колаборация, но като че ли... Имаше разминаване между двете. Да. Общо взето композицията може да бъде по-наситена. Има нещо, което като че ли липсва. Но... Беларус, това им е било обикновено слабата част. Композицията? Композицията на съчетанието, да. Защото само оригинални елементи и добро изпълнение не правят много добра гимнастика. И добър синхрон. Да, да, добър синхрон, играха без грешка, имат много положителни изява в момента. Вижда се, че много са работили момичетата. В край на краищата, ако бяха и с безупречна композиция, може би щяха да бъдат първи. Но при всички случаи ще получат много висока оценка за това изпълнение. Или висока на базата на тези, които до сега виждахме. За съжаление, до сега всички допуснаха грешки. Това е първото чисто изпълнение. Очаква се да бъде висока оценка. За още по-голямо съжаление, нашият отбор допусна груби грешки. Да. Но доста елементарни размени, просто... Факт е обаче, че играха без грешка. Първа позиция 16.250. Доста висока оценка за изпълнение.